4, 6 и 8 оси. Вагони теглят и товари носят. Червени, зелени, кафяви и сини. Те работни са локомотиви. Всеки своя роля има. Тидмът са незаменими. Пътуват в тренът лъж и шир. Томас и приятели. Томас, той е хитър влак. Джеймс, суетене, но веселяк. Пърси носи Николети. Гордън е като комета. По график Емили пътува. Хенри свирката надува. Едуард в нужда той приятел е. Тоби пък квадратен е. 5, 4, 6 и 8 оси. Вагони теглят и товари носят. Червени, зелени, кафяви и сини. Те работни са локомотиви. Всеки своя роля има. Тидмът са незаменими. Пътуват в тренът лъж и шир. Томас и приятели.